Над 100 лодки с 176 участници в 56-та международна гребна регата ТИТ навлязоха в Силистренския участък на река Дунав при село Ветрен. Те пропътуваха близо 2000 км. На брега на селото ентусиастите бяха приветствани от народният представител Стефан Господинов. Първо искам да поздравя всички участници в ТИТ 2011 година с добре дошли и да ги уверя, че в мое лице те имат един голям почитател на тая регата, също така и на река Дунав, която свързва всички наши народи тук, които са от Западна Европа до Източна. Традиционното гостоприемство на местните жители превърна събитието в празник, като освен красивите залези и незабравимите емоции, участниците в регатата имаха възможност да опитат и вкусната рибена чорба на ветренчани.